Коя си ти? Как се казваш? Какво значи името ти? Аз съм Аза, викат ме Добромира, добра и мирна, Хрисима, като Христос, На колко си години? на 65, Откъде си? от София, България. Омъжена ли си? Да, Имаш ли деца? да, 2 дъщери. Имаш ли и внуци? Все още не. Вярваш ли в Бог? Каква вяра изповядваш? Да, вярвам, източна православна. На какво работиш? Домакиня, майка съм, понякога помагам в бизнеса на мъжа ми. Къде живееш? В Австралия, мислено България. Защо чак сега реши да направим това интервю? Аз чаках да бъда припозната, когато бях на 60 години, но тогава не беше дошло времето. Разкажи нещо за себе си. Здравето ми е малко разклатено, страдам от опасна депресия и силен уплах, шизофрения. Подложена съм на лечение с силни антидепресанти и други медикаменти. Те отстраняват почти изцяло симптомите на болестта. Доскоро страдах от паник атаки, но благодарение на близките ми успях да ги преодолея. Как започна болестта ти? Какво се случи? Какви бяха проявленията ти? От началото се прояви в объркане на дневния режим, после и в общуването ми с заобикалящите ме. Започнах да обърквам часовете за срещи и да разговарям отвлечено с близките си. Получих уплах след падането на кулите близнаци в Ню Йорк. Това беше като домино ефект. В съзнанието ми изплува идеята, че английски език произхожда от българския. Бях сигурна, че съм разчела кода на българския език. Поради това да започна да се страхувам от Федералното бюро за разследване на щатите, че те ще ме открият заради тези ми способности, че ще ме хванат и затворят. Уплахът ми беше толкова сложен, че започнах да халюцинирам странни видения. Всичко това се случи една вечер, в която се видях като фараона Тутанкамон. Кръстосах ръце като него, както се вижда на саркофага му, и несвойски започнах да издавам заплашителни звуци. Слава Богу, всички си бяха легнали и не станаха свидетели на това превъплъщение. На следващия ден, в деня на моята голяма криза, изпаднах в транс. С книга в ръка изживях емоциите на нестинарка, танцуваща в огън, носеща икона. Не беше жарава, беше огън. Толкова силен, че ми запали гърба и се наложи да влезна по студения душ. Впоследствие започнах да се боря с огнения плам на владетеля от царството на злото. Близките ми се изплашиха и повикаха линейка. Последваха с психиатрия, инжекции, лекарства, но въпреки всички изпитания едно нещо остана в мен – тълкуването и разбирането на българския код. Това се случи преди 30 години и досега се чудя какво точно стана с мен. Какъв още транс ме очаква, да си призная, беше страшно. После започна трудното. Влизах още няколко пъти в психиатрията, пак инжекции, пак медикаменти. Впоследствие откриха от кои лекарства се влияе добре и ме захраниха с тях. По време на кризите си изяснявах коя съм аз, след като изпаднах в транс. Заедно с транса вървеше и страхът. Понякога се изживявах за терорист, друг път за вещица, плод на моите видения. Но заедно с тях се явяваха и моите прозрения, защото ми се отвори третото око. Веднъж един от много лекари ме попита, ще има ли трета световна война? И аз му отговорих относително простичко. Ще има война между САЩ и Русия. Тогава още воюваха в Сирия. Попитаме кога, отговорих му след 5-6 години. Не съм гадателка, но бях прозряла бъдещето с походилите ми тежки кризи. Можеш ли да разкажеш нещо за родителите си? Майка ми Елена беше доктор, невролог, психиатър. Баща ми Цанко беше професор, езиковед. Аз не можах да премеря мислите с тях и станах като баба ми учителка. Това е една от професиите, която съм работила през живота си. Тя ми помогна да възпитам децата си.
Майка ми и баща ми бяха разведени. Запознах се с баща ми, като навърших 18 години. Кога разбра, че има нещо друго зад понятията майката и баща? Майка ми Елена е осиновена. Веднъж по време на транс прозрях, че в рода й тя е свързана с рода на Дуло. Сигурно е знаела нещо, защото често ми казваше, че съм принцеса Дулска. Баща ми Цанко казваше под сурдинка, че фамилното име, което носи Младенов, е производно на италианското Джовани, което значи младенец. Става дума за Христос. Следите водят според него до по-далечни времена към Христос. Според мен до Мария Магдалена, както бях видяла в моите прозрения. И защо реши да разкажеш на хората това? Разбира се, за да ги успокоя, че има на света човек, който мисли за тях и тяхното бъдеще. Моите думи могат поне да бъдат утеха. Утехата, че нещо ново може да се случи. Кажи ни нещо за твоето минало. Майка ми Елена, при която живеех, се грижеше да има нормално действие. Ние си нямахме сел и бях много щастлива, когато ме пращаха да летувам в провинцията при близки и познати. Имах щастливо детство дори с един родител. Юношеството ми беше бурно за мен и за майка ми. Наложи се да ме води на психолог, за да каже дали всичко е наред с мен. Отговорът на психоложката беше като заключение, че съм се класирала на тестовете за интелигентност и психично здраве малко над средното ниво, което удовлетвори и мен и майка ми. Всичко се оталожи след като се омъжих и ми се роди дете, а след време бях приета и в задругата на майсторите с занаят такачество. Което я накара да мигрираш толкова далеч? Това не е еднолично решение. Взехме го заедно с съпруга ми. Но има и нещо друго. Нещо, което на подсъзнателно ниво ни кара да тръгнем. На миграцията не може да прекъсне нишката, която ни свързва с България. Напротив, превърна се в непрекъсната носталгия. Харесва ли ти живота в Австралия? Разбира се, че ми харесва, иначе за какво да стоя тук? Би желала такъв живот и за българите в България. Би ли се завърнала да живееш в България? Би се върнала само ако ме припознаят за това, което съм. Азът. Аз този аз го нося генетически в себе си. Това ми изплува след един пореден транс. Кажи ни нещо повече за този транс. Аз помня повечето трансове, но последният не го помня. Бях в психиатрията. Според лекарите цели 6 часа съм забавлявала околните. И аз не знам с какво. Както заспах, така и се събудих. Празно петно. Един лекар от Индия откри кое лекарство може да ме изключи от тези трансове и ето, че вече повече от 5 години съм нормална. Кое те накара да споделиш това по публично пространство? Мисълта за положението в България не ми дава мира. Следя новините и дебатите в интернет. Времето вече е дошло. Закъсняваме с цели 4 години. Според мен сме много близко до момента на голямото зануляване. Как мислиш, хората ще повярват ли на това, което им казваш? Давещите се хващат и за сламка. Ако не ми вярват, нека проверят. Имаш ли някакви знаци, по които разбра, че ти се случва нещо специално? Да, това са Божии знаци. Да речем рождената ми дата. Съставена е само от нечетни числа и сумата от тях е 8. 8 е числото, което обозначава знака за плюс и минус безкрайност. Или както се интерпретира, аз съм началото и края. Аз съм алфата и омегата. Или името ми, например, че годината на случващото се е 2024, сумата на която е 8. Също така се приземих да живея в щата Куинсланд, земята на кралицата. След смъртта на кралицата на Англия, това вече е моя земя. Заселих се в града Логан. Това е коландрум на думата Онгъл. Онгълът е събирателност за община на българите. Къщата ни е в квартала Спрингвуд, дърветата при извора. Тук има изворна вода. Типично за българи основоположници на държавата да се заселят до извора. Имам и други знаци, но те са негативни и не ми се иска да ги споменавам. Имаш ли хоби? Какво правиш? Да, слушам интернет политици, записвам техни думи, изрази и поговорки.
Много интересно занимание. Изписала съм почти 2 тефтера с политическия жаргон на професори и политици. Някои от тях са много колоритни. Не всичко попада в моите страници, така че оставям пространство и други хора да се проявят. Понякога правя картички с благопожелания. Обичам и да размишлявам. Заглеждам се в една точка, докато погледът ми се размаже и започвам да мисля. Най-вече разучавам думи от български и английски произход. До края на годината трябва да почна да ги въвеждам в компютъра. Защо избра да бъдеш майка и домакиня? Най-вече заради болестта. Трудно се съсредоточавам, не мога да оперирам машини след употребата на транквиланти. Преди да остана вкъщи да бъда майка и домакиня, бях решила да изкарам половишето за мода и дизайн. Всичко вървеше добре, докато не паднах на изпита за публично говорене. Оказа се, че не ми е добър английски език и публичните изяви. Така и не се дипломирах, въпреки че този курс беше удоволствие за мен. Какво смяташ да правиш от сега нататък? Първо, обичам да готвя. Моята кухня се основава на българските традиционни ястия. Готвя и за нас, и за дъщеря ми. Понякога импровизирам. Второ, обичам да плета. Трето, истинско удоволствие за мен да практикувам от време на време различни техники от популярните занятия. Последно, смятам, че дори придобих способността да се занимавам с политика, след като изслушах толкова много интересни интервюта, лекции и беседи от известни политици и професори. Почти получих висше образование по политикономия. Смятам да живея както и до сега. Имам всичко, от което се нуждае всеки човек. Семейство, покрив над главата, дом, превозно средство, кола. Достатъчно е да отхвърлям и да отговарям на въпросите, поставени от сънародниците ми по повод това интервю. Обичам кратките отговори, не обичам словоизлиянията. Врачка ли си и можеш ли да правиш чудеса? Не съм врачка, не лекувам и не правя чудеса. Мога да бъда събеседник и съветник на прости и житейски нива. Аз съм обикновен човек, като всеки от вас. Особеното е, че съм потомък на известни хора. Христос възкресе! Христос воистину възкресе!